Здравейте, приятели, аз съм Илия и днеска ще играем на Майнкрафт. След другото видео, където правих анбоксинг на Золандия. В момента ще играем, сега ще видите, на тук ще играем, тук, на този. Ако не знаете, моя съм да намалям, защото е доста сумно. Ще ви покажа моя скин какъв е. Само ще ви опачака, че много не знам тук как се, просто не знам. Сега ще ви покажа скина. Да, моя скин е панда. Ето, панда. Сложих защото просто ми се играе панда. И така, ето както виждате, ще играем. Ето тук. Добре, четвърка ще играем. Аз винаги избирам такова с купчета такова. Да ограждам яйче съм, ако не видя къде е яйчето, защото много не игра с хора, просто не знам никакви мапа на това на картите тук с яйчето, сега ще го видим къде е. Това е тук, окей. Правим така. Така. Готово. Градихме го. Там къде има Ариан. Ето го. Са в момента ще така просто приятели, ако не знаете, просто съм си сложил един черпак и затова изгледа толкова такива нещата. Просто много ми хареса този черпак и не мога да го махна. В момента ще взема един меч. Ето 32. Исках каменен меч. Тук ще апгрейднем това. Да почва Ариан. И следващия апгрейд мисля, че е 10 голд. 20 голд. И сега чакам да... вижте е там. 55 вич. Имаме. Извинете за звъчите, които издам, просто да. В момента ще си вземем дрежки. Ето тук армор 4. Храна ще си вземем задължително 36. 36 за 12 пържоли. Вече ги заедно, добре, готово. Трите ви чакам. Така, пържоли 36 за 12 пържоли. В момента това ще го остава тук. Зелена панда. Ще взема тук купчета. 32 за стак. Аз колко имам? Аз съм 32. Опа. Права го. Ето го 32 за стак купчета. Това не се тръгнал. Окей. И не тръгваме след него. Така. Тръгвай. То човек не иска да тръгва. Сети се. Тук. Вземе тия. Приятелчета. Имаме 2 диаманта. Емералта не е пуснат. Тук и чакам за диаманти. 3 диаманта. 4, 5 диаманта. Не трябват. 5 диаманта.
Извинете за засичането. После ще го оправям. Е така. Само да не падна. Така. Сега трябва да видя къде са диаманти. Ай, тук. Точно пред входа. Така. 5 диаманта. Вече имаме диаманти. Добре, имаме диаманти. Един диамант вече имаме. Ох, че се прибихме. Ще вземем... Ту съм да кажа 6 голдни. Тук какви купчета да вземем. Сега нямам някакви почта. Той как... Да ми дадем още. Или тия. Да, тия. Това е момиче, ако не знаете. Това е момиче. Така мисля. Не знам какво говоря с женощата и... Така, 3 диаманта. Искам да видя колко струваше диамантения меч. 12 диаманта. Столько скъпо. 12 диаманта. Че пишем. Пишем тук в чата. Може ли 12 диаманта? Четири диаманти. Какво ме гледа така? Приятели, това е момиче. Да ви кажа, това е момиче. Вижте как тук мисля, че е момиче, защото няма как. Мъжките скинове просто няма такива и няма такива мъжки скинове. Това е женски скин. Момичешки. Е така, 5 диаманта вече имам. Искам диаманти. Искам 12 диаманта. Тук гледай, 3 сме вече. Какъв е този? И сега така чакаме още 6 диаманта да ми дадат. Няма да ми дадат. Щупиха ни яйчето ли? Не щупиха. Да, щупиха ни яйчето. Щупиха ни яйчето тя. Майко. Бутала. Няма нищо. Ето така. Чакай. Yes. Вече имам за диаманти. Супер. 8 още. Мисля, че около 3, 4, 5 диаманта. Чакай, сега ще ви кажа. 3 диаманта ми трябват. 3. Не. 4. Да, 4 диаманта. 3 диаманта вече. Пак ми краде диамантите. Дай ми диаманти. Диамантите. Трябва ми диаманти. Диаманти, бързо диаманти искам. Не ми дай диамантите. Изхвърляме. Приятели, изхвърлени, не знам защо. Кипкрафт. Ще влезем в друг сервер. Ми случват се неща, защото примерно но ми се случва често, просто защото понякога ме изхвърля. В ще игра на този сервер. Зареждам.
Зарежда. Какво става? Ще не ме вкарва. Ами ще влезем един от нашите сървъри. Само да видя кой ще... Има някакъв човек. Ми влизаме при него. Тук. И така, влизаме. Да ни пусне. Добре, пусна ни. В то. Верно, че играем. Така. Ще играя на... Точно няма какво да играем. Смърт, така не. Може на това да играем. Не. Това не съм пробвал. Какво е това? Ето. Сега ще го видим. Не знам какво е. Ще правим паркур. Така 17 секунди. Не, падна. Няма нищо. Като минава тия секунди, няма да скачаме тук. Добре нещо. Приятели, играл съм с този съвър. Поне тук с великденски яйча, ние сме червено яйче. Мисля, че да, червеното яйче е важно. Първо него се прави. Що? Не знам какво иска. Ми не може. Направихме така и той си тръгна. И така. Дам ти да взема тук купчето, защото трябват 32 дърво. Чакайте. Без исках, сложих тук. Правя го ето така, защото нещо е такова повече. Ако сте се абонирали за канала ми, може да ми го следите. Да, може да ми го следите. Аз вече ще качвам по-често. Вземи оръжие. И добре. Вземи един каменен. Тук може да се апгрейдва. Знам дали може да се апгрейдва. Доста странно. Армор взех ли си? Не съм си взел. Отивам на армор. 32. Що толкова скъпо? Сега ще отидем да си вземем това. Сега ще... Приятел, що толкова скъпо? Ми вземем една кирка. Или брато вземем. И една кирка. Ще си ги наместим. Кирка, радва и меча, както си е. Така по-дълната играя. Блокс. Купчета 32. Тия към по-твърдите. Ще видите също. Това слягаме това. Сега ще видите какво правя. Искам да щупа тук всичките. И от местата на дървото ще сложа камък. Ето така. Така. Както виждате, махам напълно дървото. Ето така.
така. Лягаме тук дърво. И така. Те по-твърдо са. Къде ни го... Чакайте, че взех меча. И така. И да. Аз сам играя. Очевидно е. Ще отидем, ще взема купчета. Блокс. Вземе 20 голд. 25. Пожех и така нещо. Това. Уоу! Уоу, това ще е доста. Това право ни закара чак до тук. И вече 2 диаманта. Отивам с някото се сбием. Отиваме да се сбием. Така човек. О, емералди! Това емералди имам вече. Ето тук обикалям посред и са били емералди. Така. Диаманти. И така. Добре тук. Взехте ли? Розови. Пинк. Пинкото прасенце. Има железен меч. Мисли, че ще са. Това е момиче. Би ме. И така. В момента намеряхме то гадно. Армур. Вземаме това. 32. Толкова скъпо. Кое е по-хубаво от армур? Искам да видя армура. Да видим 12-тен. 12. 3-2. Така, в момента блокс. Те са такива. Искам да взема просто купчета. Знам, че ме засича, извинявайте. Така взема 8. Така, армур. Меч. Ще си вземем същото искам. Не знам, че ние взем каменен. Не знам колко е ска този. Шлорд. Диамант, искате диамант. Блокс. Обожаме тия. Ето са на яки. Пинк. Не си взех кирка и брадва. Ето ще вземем. Така. Кирка. 5 и брадва. Ето ги, значи кирка и брадва. И така. Ще отидем да ги щършим на тия жълтите. Ще ме върна чак тук. Не разбрах, ще ме върна. Сега ще се продължим. Това. Така. Как ще падна, бе? Няма нищо. Също ще си ги оправим работите.
пък съм... не. О, добре. Значи, не трябва. Ще не си такова да стреля. Що ги дадох? Няма много. Така. Слорд. Меч. Ауч. Момичето. Тя с диамантен меч. Сега тя сме щупи нещата. Не, аз съм панда. Пак ме уби. Няма как, много е силно. Бутния. Аз се хвърлям долу. Ми щупиха ни яйчето и довиждане от мен.